Здравейте на всички, как сте? Нямам време да се включвам много в социалните мрежи. Вие знаете защо. Сутрин ставам в 6, отивам в училището. До 14:30 съм там, след което отивам в Евима и свършваме и по това време. Колко е сега часа? 8 часа без 10 съм на път за метрото да си ходя. Скоро не съм пускала и че взимам книги от библиотеката. Нямам време да отида до библиотеката. Нямам време и да чета допълнителна литература, тъй като тази година, като първа година, подготвям уроците по всички учебници на класовете, които преподавам. И ги подготвям в дигитален вариант, за да мога да ги презентирам. Докато ги презентирам, да им обяснявам, да им ги улеснявам. И така, първия срок мина, започна втория срок. Аз продължавам да бъда мотивирана, вдъхновена, продължавам да обичам училището, учениците. Благодарна съм и съм щастлива, че ги има, че съм в това училище. Благодарна съм и съм щастлива, че моя бизнес продължава да бъде и да е успешен. И какво да кажа? Вчера имах рожден ден, не вчера, на 13-ти, онзи ден. И точно това си мислех, колко съм благодарна за всичко, което имам. Само мога да благодаря. И така. Чао, приятна вечер.